Добро утро на всички! Всеки уважаваш себе си пастор няма да излезе да записва след нощна смяна. Те не че имат нощни смени. Е, някои от съвестните ходят и късно през нощта да помагат на хората. Ама говорим за тези, дето така са излъскани, направени с прическите, с костюмите, нали? Те имат търговски вид, защото като пастора няма търговски вид или духовното лице и стоката ни върни не се купува. Аз така като не съм пастор, уважаваш себе си бачкатор, мога да си позволя след нощна смяна с сенките, с всичкото да запиша нещо. Плюс това да не забравяме, че християнството, истинското християнство, което е приложимо в този живот, няма общо с напудрените стоки, фрази и продукти, които ги продават там и някъде от амвоните. Истинското християнство включва жизнен опит, в който е вплетено Божието Слово, което включва, че жизненият опит някога го придобиваш чрез лични драми и падения. Сега това беше като кратко встъпление. Темата ми все още е за секса, интимността в брака, за вярващи християни, пък и невярващи. Вие може да надавате по едно ушо да надавате, белки ми нещо се научите. За замисъл на Бога, па може да ви ареса. Не да живеете като някакви дървинисти, произлезли от шимпанзета, маймунти и на амебата чехала към бутуша. Еволюирал. Е, всъщност исках още нещо да кажа, ме и сякът съм сънлив, забравих, чакам да искам паузата. Да, за жизнения опит. Има хора, които не излизат пред камера преди да са така грижливо нагласени. И когато споделят жизнен опит и истории от своя си живот, те ги споделят на едно неутрално равнище. Абе там някъде Бог ме научи, Бог нещо ми показва, ама не казва своето си падение. Това не е обективно християнство. Сега тук не означава, че трябва да се изпраскаш пред целия интернет и да кажеш най-съкровените си интимни тайни грехове, които си падал, но в някои от случаите може и да се наложи нещо да се каже. Освен ако не откриваш така чужда голота или чужди грехове, защото обикновено за грехове ти са нужни повече от един човек. Освен ако не изповядваш завист, ревност, пък човека не знае, че се му завиждал и се ревнувал. Но както и да е. Просто исках да кажа едно пиронче да колна, преди да подфана както трябва темата, че има хора, които уж споделят жизнен си опит, някои го правят да ги съжалят другите, най-често се правят да им обръщат внимание, но най-наглите го правят, за да се похвалят с паденията си. До там вече са се извратили, че се хвалят с паденията си. Уж ги говорят за славата на Бога, но всъщност мотива е те да се похвалят, не да иронизират себе си, не да се насмеят на себе си, това го правят в света, нали? Така по-циничните хора, църковните хора, така почват да се хвалят с паденията си. Не знам, може би за тях това е нещо, че са ги надраснали и така нататък. Според мен, когато се говори за падения, за грехове и ги споделяш пред аудитория, трябва да имаш правилния дух и правилната душевна настройка, т.е. трябва да има някакво съчувствие, съжаление, не. Абе, аз паднах, ма и ви ще паднете, или аз как съм падал, ви още нищо не разбирате и т.н. Може би там нещо като майтап може да се кажат някакви такива леко разведряващи, разтушаващи обстановката майтапчета и народни лафове, но не много, не много, защото когато става дума за падение и грехове и за неизцелени рани, трябва да се внимава. Така, сега, дали 8-ма, дали 9-та, може и вече 10-та да имам, според мен ще е поне 8-ма част на серията. Значи, почна да ви говоря за
душевната страна на секса, на физическия секс, да не е само едното блъскане, джаскане, смеене на пози, надуване на мускули, флуиди, църкане, пръскане, всички тези работи, трябва да имаме между партньорите в семейството, което е огнището, вярност трябва да имаме, те да се опознаят, колкото пъти са заедно, душите им влизат в дълбочина една в друга. И казах кои са тези три принципа, които могат да ни помогнат като християни, пък и не само на християни, да така да изпитваме редовно душевните апгрейди на секса, тъй наречения душевен оргазъм, което аз си го измислям, то такова нещо вероятно няма, но това е нещо като чувствено-емоционална обвивка, която, така да се каже, обогатява физическия такъв оргазъм. Защото може да получиш физически оргазъм и въобще да мислиш за някакви, че трябва да се лепят тапетите, и там има един паяк, като взема една кубинка, го шибне, нещо бързо ще стане. Всичко е възможно. Тоест, ако душевно, емоционално не участват двамата партньори в секса, това е точно физическо блъскане, стил свободна борба и някакви сложни и не чак толкова сложни хватки от джудото. Може да не са сложни, може да са класически мисионерски хватки, мисионерска поза. Така, тръгнаваме и казах три принципа. Ще бъдат два-три, казах два от тях. Първия, повтарям го, защото много хора няма да го гледате или за да го гледате, аз ще ви го направя така кратко. Нещо, първото нещо беше, че като преди да са ожените, преди да стане годеш, вече сте разбрали, че сте един за друг или си мислите, че сте един за друг, да седнете да се споделите, вече трябва да съзнаете, че ще се взимате. Преди да свържете в брак, трябва да споделите всичките си интимни тайни и партньори от преди, кой с кого си пожелавал, кой с кого спал, влюбвал се, разлюбвал се и много други неща. Защото ако не го направите, след като се омъжите, ожените и дойде човека от миналото и каже, а ти помниш ли старата върба, дед плющяхме пролетта и разни такива. И до там всичкото става изключително не културно, не красиво, бих казал. Така, това беше първоначалното споделяне и изповед. После трябва да има редовни споделяния и прощаване на грехове в самия брак. За да не се натрупват някакви оплаквания, някакви неразбирания, сезони от оплаквания, неразбирания. Това оказах като първо. Първа, втора подточка. Също можем да допълним, когато вече дълго време партньорите са заедно, имат деца и са обръщали голямо част от времето за децата и общо взето са се занимарили един друг, трябва да превключите на този режим, че децата, ама нали, съпругата са партньори и те трябва да им се върни времето, което са имали преди това. Особено майките, внимавайте като така, обръщайте голямо внимание на децата си, да не забравяйте мъжа си. Децата ви са плът от вашата плът, ама мъже ви е заветният партньор. И вие мъжете особено внимавайте. И обръщайте внимание на децата си, то тук може ви се каже да обръщате повече, да обръщаме повече внимание на децата си, но вие внимавайте с работата. Защото работа, работохолизма, трябва да се плащат сметки, его 2-3 деца на глад са начуголели и те било не било. И човека включва мъжа в един работохолически режим и почва се забравя жената. Аз го казвам, това е отличен опит. Имах такъв режим, много гаден режим, работих в една фирма там в Прага на центъра. 10 по 12 часа на ден, че и повече някой път, лятото като беше сезона, нали, продаването на сувенири. По 6 дена в седмицата един имах почивен. И в този един почивен ден много трудно. Та бях включил на един режим. Почивах там, имаше отзади едно склад, че почиваш в склада, седнеш, дигнеш краката за обяд, хапнеш нещо и нататък. Няма нещо, което да е човешко. Ако речеш да излезеш някъде да идеш, това е на Прага на центъра, да си купиш нещо да идеш, първото което е, трябва да идеш и ни пари. Защото Прага на центъра не е като да идеш в някоя закусвална дружба. Ето е просто. Ресторанти и плюс той на тебе ти се иска да седнеш. А пък ако някъде седнеш, имаш там половин час, колко, докато идиш, докато се предвижиш, тъй че си взимаш примерно
храна от къщи или си купиш, седнеш, дигнеш си краката, поне в моят случай, и гледаш това време максимално да го оползотвориш, защото още 10 часа на крак да стоиш. И бях превключил на един режим склада, т.е. единаческия режим. Това ви го казвам на вас, които сте ергени, които сте свикнали, или моми, свикнали сте да се огажате на себе си, да живеете сами с себе си. Това е единачески режим. Когато влезеш във взаимоотношение, това нещо трябва да го изсвърлите и да скъсате с него. Това е много лош режим. Такъв режим може да ти помогне, ако си някъде сам, на самота, в затвор, нещо от това. Не е лош режима, но такъв режим не помага в семейството. Получава се пренебрегване на партньора. Това в миналите видеа го не казах. Така, следващото нещо, което казах, е, че трябва да се скъсат душевните връзки с тези партньори, които сте имали. Еди си кога, и най-вече трябва да се свържат душевните връзки, да се скъсат душевните връзки с майката и бащата. Това е библейски принцип, който казва, че човек ще се отдели от майка си и баща си, ще се привържи, прилепи към жена си, той ще правят секс и ще бъдат една плът. За родителите казах, че трябва да започнете да уважавате статута на младото семейство. Те вече не са ви син, дъщеря, те са семейство като вас, с малко стаж и опит, и вместо да се отнасяте към тях като с синчето ми и дъщеричката ми, как тази ще съблазнява маминото и ще ти готви манджа, аз тук занимавам с тази работа, ще пара, ще готвя, тя никога не може да настигне, знаеш на мама боба загорелия, нали? А пък бащата ви казва, как то ще блъска, ще се бъл гащи на моето момиче, аз тук съм купувал розови панделки. Купувал си мама. С майка му какво правите? Ама ние, защото се обичахме, и те се обичат. Ама... баваме се затапено. Те, че вместо да им пречите на младите, трябва да им давате пример. Проблема е, че примера, който дават семействата над 4-45 години, е много гасно огнище. Това е положението. Така че говоря на вас, които сте над 4-45 години, които вече сте огледали деца. Над 10 години, когато вече могат самостоятелни, няма нужда постоянно да ги дандурите, да ги бърбурите. Почвайте да правите пак вафли и лимонади, да обръщате внимание на мъжа си, на жена си. Така, и казах, че трябва да се отървем от душевните връзки на родителите, да се отделим от тях, не само физически в нова къща, нова квартира, което е критически важно, но към тая къща и квартира трябва да имаме душевно прекъсване на това вид взаимоотношение дъщеря, баща и син, майка. Като споменах, че бащите на синовете ги насърчават да си оправят жените, да оправят снахите. И майките на дъщерите също по някакъв начин, как да кажа, то тук е малко сложно, още не съм го измислил, защото може да бъде и те, и оне. Има и нещо извратено в тази работа, зато и няма да го казвам. Ай, ще го пропусна, може би някой друг път. Но важно е да това нещо да се скъса и в сърцата, защото казах, че Бог изведе израелтяните от Египет, но Египет остана в сърцата. Така че, ако се отделите от майка си и баща си в нова къща и квартира, не забравяйте, че освен физическото разделение, трябва да има и душевно такова. Така, другото, което казах, е, че трябва душевните връзки да се прекъснат с разни бивши партньори, това казах, и да се внимава да не се завържат нови такива по време на работа, някъде си излязал, шел си на фризьор, на козметик, на барбершоп, повикала си майстор, той ми такъв един по-мускулен си, т.н. Тоест всички тия неща от живота, всички тия капанчета от живота трябва да се внимава това нещо, да не се завържат душевни връзки. Но да кажем, че тия неща сме ги овладяли, горе-долу сме си установили някакви граници, говорих за граници, тото и може да се обясняваш много дълго време, но имаме ли потвърждение в Библията за това?
за майката и бащата имаме. Ще остави човек майка си, баща си, книгата Битие в началото и се привържи към жена си и ще бъдат една. Така, имаме ли потвърждение за това, че трябва да внимаваме с чуждата жена, с чуждия мъж? Имаме в книгата на Соломон, той поне опит с жените има, т.е. имал 1000 жени. И там се говори за чуждата жена, как се лъзнява, какво правите е било. Но е било, има препоръка. Внимавай, не отивай към ъгъла на къщата и ни пожелай хубостта и в сърцето си. Клепачите, така, така, онака, от устните капи мед, той знае да ги върти, да ги приказва. Има и такива мъже, които знаят как да свалят, как да замътват главите на и на вярващи жени, защото вярваща, вярваща, тя пак си жена, има принципи, които работят като свалки, възбуди, запалване на любовни искри при вярващи и невярващи. Така, защото сме хора, но вярващи поне трябва да бъдем устойчиви на това, децайка, достойно се държиш, като някой се опитва да раздухва в плътта, типа да го полееш отгоре с водата на святия, да го полееш малко, да му гаснат плътските работи и да му се уми мръсоцията, нали, образно, така е казано. И там е написано ъгъла на къщата и за младия човек, който отивал там на свечеряване, тя го излъга, тя го примаме, любов до зори и т.н. т.н. Сега, някои хора не го правят това нещо, защото това е рисковано и трудно, но има виртуално такова. Отива нито в ъгъла на къщата и в Фейсбук да погледнем снимчите си по Бански, така, на тая чуждата жена. Ние гледаме семейство, а не, тук е едно с децата на море. Тъй не гледаме семейство с децата на море, ама най-вече гледаме вторични полови белези. Това е положението такова, което е. И Бог трябва да изобличи за тази работа. И ние трябва така да се сепнем да спрем да го правим, защото Соломон като го казва за физическото, то може да се извърши и мислено виртуално. Защото всъщност това са хитри тактики от днешното време. Както Евангелието може да се проповядва по социалните си мрежи и да изпращаш снимки напред-назад, виждате, че другата страна също може да се проповядва светското Евангелие и плътското Евангелие по социалните мрежи, изпращане напред и назад. Едно време такива работи не е имало, трябва да видиш физически до някъде. Лето вече съм го обяснявал. Сега да ви обясня какво означава Фейсбук за вас, дето не разберете, куча дето и Фейсбук. Фейсбук е лексикон. Това е виртуален, дигитален, електронен лексикон, в който се качват снимки и вие ги споделяте, и ние ги споделяме с приятели, които няма нужда физически да бъдат. Това е един огромен лексикон. Сега, значи, приятелите на моите приятели, аз мога да ги виждам. И те едят, знаете, там има кръгови приятели на моите приятели, т.н. близки познати. Това аз споделям снимка. Слагаме само за приятели ограничения, обаче тия приятели, те имат приятели и те виждат снимката. И по такъв начин непряко ви може да нямате, да не следвате човека, да не сте приятели с въпросната жена или мъж, но благодарение на вашите приятели ви виждате част от тяхните снимки и албуми, ако те не са ги забранили. Това е равносилно, за кого говоря това? Това е равносилно като да помолиш твой приятел да поиска от неговата позната нейния лексикон със снимките, нали, имало време ще ни лексикони, там са ни девизи се пишеха, са ни радио, красиво направено, всеки се издокарал и ушкам да го забрави от тях, нали, да го даде за малко, той да я напише нещо, ти като тиш там да си оплакнеш очите, да си оплакнеш. Ето това горе-долу се получава в днешно време. Тоест, отиването до ъгъла на къщата, виртуалната къща, Фейсбук къщата, на стената на дадения мъж, чуждия или жена е много по-лесно и много по-незабележимо и греховете, които се извършват виртуално, не забравяйте, че виртуалният грех, нашия Господ вече го е казал, че ако човек, в случая мъж, погледне жена така, че да я пожелая, т.е. с лошо око, с фантазии, той вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Физически той не е прелюбодействал, не могат да го накажат. Тоест, на Бог му е ясно нашите въображения. Дори още в книгата Битие пише, че въображенията на сърцето му бяха изпълнени с всякакво постоянно извратено зло.
когато да решава, нали, Бог да, чрез потопа да унищожи човечеството. Тоест, Библията не е някаква архаична книга, та да не знае нещо за въображението, за тия работи. В Новия Завет Господ ни го казва. Тоест, може да гледаме хората, но трябва внимаваме да не са постигни пожелания. Но като вземеш много, се задържаш повече от 2, 3, 4, 5 секунди, вече не ми говори. Ясна ми е работата. Апостолът Яков го казва, то не е приятно да го чуем, а ще го чуем. Белким не помогни, че Бог никога не изкушава, никого не изкушава и той не се изкушава от зло. Тоест, той не се влияе от някакво зло или да прави зло по някакъв начин. Нали, смисъл да те види, че си в някаква слабост и да ти направи зло. Не говорим за наказанието. Наказанието е нещо съвсем друго. Наказанието е то, което е съдията има право да наложи наказание. Злото го правят престъпниците. Съдиите, когато наказват, има последствия, те имат власт. И апостола Якова какво казва? Казва, че Бог не се изкушава от зло и той никога не изкушава, но който се изкушава да ни обвинява Бога, защото Бог не се изкушава от зло, да ни прехвърля отговорността на Бога, че Бог го е вкарал в изкушение, но се изкушава и завлича от собствената си страст, собствената си поход, която е вътре в плътта му, и страстта после като зачене, тя зачева, т.е. когато често вземем да го гледаме, да го правим, нали, така, с очите си, да го търсим това, тя зачева, зачева, т.е. имаме нещо като зачеване, порасване на семе, при все, че думата зачева не е за семе. Не е за семе, нали, то покълва някакво семе, така сме казали. Зачева е следствие на сношение. Тоест имаме някакво семе, което намерило подходяща среда и то зачева. Тоест греховното семе на греха, на света, на плътта, изкушенията на дялове и демоните, буквално се едно опложат някакви части, плъцки на нашата душа, на нашата същност. И то зачева там някъде тая почва, нали, старото естество. И после почва се развива. Става един пришелец, един изрод. И накрая като се разви напълно, тук ти излиза през гърдите и настъпва смърт. И тая смърт преди всичко е духовна смърт. Чак след това е физическата смърт. Духовната смърт означава отделяне от Бога, спадане в немилост, загубване на благодата. Така казва апостола, че страстта зачева. Така, добре. Затова виртуални неща, оглеждания, снимки, то и било, но и било. Да, може да обвиняваме тия, които ги пускат. Така е. Но според мен ние също имаме отговорност това, какво гледаме и какво не гледаме. И имаме власт над мишката си или над екрана на мобилния си телефон. Но вовето, като ми се гледа, като напрощавам, като ти се гледа, се грешаваш. Един път, два пъти, три пъти се грешиш, накрая ще разбереш, че се отцапал яко и някак си ще се оправиш с Бога, ще почнеш да се молиш, т.н. Така те ще живееш цял живот в изкушение, порнография, няма пораснеш духовно. Точка по въпроса. Не знаете, който избира за плътта, живее плътски, получава плътски неща, който избира да живее в духа, получава духовни неща и вечен живот. За плътта си като сеем, храним се, зачеваме, тление за духа, вечен живот. Така, това е просто така. Сега, другото нещо, което исках да кажа като принцип, е следното. За да въобще да върви брака, пък и оттам секса, самите партньори трябва да са наясно първо със собствената си сексуалност. Да кажем, вече си наясно със собствената си сексуалност, защото има много християни, особено жени, те не са наясно със собствената си сексуалност. Смятат, че това е нещо срамно, отвръщават се от секса, от мъжете си и по този начин ги подлагат на изкушение и там онова да им намигне и т.н. Казах ви, че една от функциите на секса в семейството е протекция. Според проповедта на Влад Савчук, тя беше началото на тая тема, като почнах да коментирам, сега това всичко дед ви говоря със едно нещо. И
има и мъже, които така смятат, че са много святи, но те не че не приемат сексуалността си, те я приемат, но не я изразяват или не искат да я изразят, защото смятат, че са духовни лица, пастори, мастори, и не им предлага да се разхвърлят, се събуят и косми, мосми, да викат, да грохтят и т.н. и т.н. За това също може много рада, че се говорят, но няма да ги говорим сега, само ви ги казвам, нека Бог да ви напомня, че неговия замисъл на секса е да удовлетворявате съпруга и съпругата си и сливайки се заедно в един дух, една душа, едно тяло, да го прославите като създател, защото той ви е турил всички необходими чаркове, устройствата, хормоните, оргазмите, флуидите, микровибрации, каквото и да е там, за да това нещо да го има. Ако ви съзнателно или напреки навъпреки си правите и се лишавате от тези неща, Бог не ви винува. Ако искате да преживеете божественото нещо, на което невярващи толкова се борят да преживеят божественото нещо и го превръщате едва ли не в Бог и идол, в идолопоклонство, секса и т.н., има и добър начин това да се направи, и основата, едната от основите е да приемате собствената си сексуалност, да не се срамувате, да не смятате, че сте женени за Исус Христос, уважаеми сестри, жени, защото като се омъжиш, вече си омъжена за мъжа си и имаш служба към него, и уважаеми мъже, вие не смятайте, че сте също женени за църквата, а женени сте за жена си. Така, и да кажем това нещо, имате здрава сексуалност, сега трябва, най-важното нещо е да се знае кой е в Библията. Кой е мъжа и кой е жената? Какво Бог очаква от мъжа? Какво му е повелята, че мъжа трябва да прави? Какво очаква Бог от жената? Какво жената трябва да прави? Като тук имаме винаги две посоки. Първото, което е да не се съревновават в функциите си и в мисиите си мъжа и жената, което много често става. Жените искат да бъдат на място на мъжете, да командват, да такова, да онакова, т.е. да се изравнят с тях по власт, докато Библията казва, че така не трябва да бъде. Че жената трябва да бъде подвластна, трябва да бъде покорна. Това не означава да бъде мълчалива буква. Там, където пише жената да бъде мълчалива и да се учи в пълно подчинение, става дума за в църквите да не дигат шум, и като иска нещо да пита в църквата, да не става шум, защото представете си, 20 жени не разбрали, питат 20 мъже и 20 мъже почват да обясняват. Това е смисъла, контекста на апостол Павел, който казва, ако нещо не е разбрал, ако говорят там проповедници, теолозите, да пита мъже си в къщи, в църквата, да има благоприличие и ред. Дори имало такива. Женски отделения, мъжки отделения са били, така да се каже, отделени по някакъв такъв начин. Така е била близко източната нагласа за жената и за мъжа. Мъжът е бил водещия, някакъв вид патриархат. Сега това нещо го нямаме. Сега жените не само са равни на мъжете, ами и яката ги командват, и то официално, и то официално в църквите. Всички се знаем, че в България жените не са командоси, майките ни, лелите ни, сестрите ни, всички са командоси. И на тях това им се ослажда. Аз ще ви кажа, що им се ослажда. Защото е плътско, защото е грешно. Ослажда се плътското винаги. А мъжа също му се ослажда плътското, за което той да се мъчи, като жена може да го направи. Само, че има и един голям недостатък, че всъщност накрая мъжа става твърде пасивен и загубва мъжкия си образ. Става един мухлю, един поплюв. И затова са виновни именно майки, баби, лели, сестри, жени и т.н. Самите мъже също са виновни, не ви го казвам, че не са виновни, но в едно по-мъжко общество, където имаш мъжкари, той мъж няма да постъпва така. Той, ако е виждал баща си да отстъпва пред майката по такъв начин, и той така ще отстъпва и т.н. С което искам да ви кажа, парадоксното не жени не са бойци от мъжете си, а мъже не са бойци от жените си. Те са само жени, бе. Мислят се за много голяма работа, но те са само жени. Точка по въпроса. Това е един от страховете на мъжете, който ние не си признаваме. Да, наричаме определени жени изавелки, така е.
Обаче да речеш, една жена е Изабелка, къде живееше Изабел? Пребая Хав. Хавчо беше мързеливия, който много искаше лозето и тя го уреди по незаконния начин. Изабел е символ на властната контролиращата жена. А Хав на малодушния подчинения мъж. Маминото детенце, което от майка си се прифърля, още не скъсва връзките, отива при жена с тяло командва по същия начин, на него това му харесва, да бъде обслужван, да му бъде напомнено, са пострижи си, умие зъбите, са обръсни, да и на висше образование, т.н. И жени по този начин индиректно командват мъжете си, на тях те им е по-лесно. Ах, какво се занимавам, всичко да вземам отговорността, т.н. Разбирате ли това нещо? Заболялива, нека. Така, значи трябва да се знае в Библията кой е мъжът и какво трябва да прави, какво не трябва да прави, и коя е жената и какво трябва да прави, какво не трябва да прави. Тоест, кой на кого властва, кой на кого е равен, всички тези неща трябва да са максимално изяснени. Защото ако мъжът си е на мястото, иска да си управлява семейството, командва, обаче жената постоянно му противоречи, държи с него така се едно тя, ще каже кой е казал Бог или тъй или унай, не му оставя последната дума, не е покорна, дрънка лопа е там това Влад Савчук, като му гледаш видеото, жена му, аз коментирах. Според мен тя много добре се прикрива, не е толкова покорна, но го прави от един селски разум. Аз такива мога да ги разпозная, не мога да ми се правите тук на много покорни. Покорните хора изглеждат по друг начин. Както е, няма значение. И в крайна сметка ще има конфликт. Ако мъжа иска да се стои на мъжкото място, обаче жената иска да се изравни с него, той ще трябва да се бори за мъжкото си достоинство. И да бъде постоянно под критика, що не поемаш инициатива. Другото нещо, ако обаче жената иска да бъде покорна, както си по Библията, обаче мъжа е един нахавчо разглезен, не, тогава тя трябва да се бори и да го по някакъв начин насърчава, без да го укорява. Да насърчаваш без да укоряваш, това го могат мъдрите жени. Да насърчаваш без да укоряваш. Всеки може да укорява. Ти го не прави, ти пак забавя, пак да го, пак ще кажа ти да го, голям си лоли, голям си да го, мама. Уважаеми жени, пробайте това, го направите на Исус Христос. Той е мъж. Ей, те, намирете го, принесете се, мислено някъде, в някоя случка от Библията и пробайте да му направите, той да правите на вашия си мъж. Заболя ли? Как реагираш Исус Христос на такива неща? Майка му отиде да го строя и му каза: а не бе Исус, че вино нямат бе! Хайде сега! Изкарай малко вино, стане излагацен тук. И той каза: какво общо имаме между мен и тебе? Ти ли ще ме командваш? Кога ще правя чудесата? Мъдрата майка, като видя, че той така тактично я разкара, обаче тя е мъдра, видя, че няма го изконтролира, отиде при тя и каза: каквото ви каже, направете. Тоест тя го подкани малко по един такъв неправилен начин, но той даде правилен отпор. Така, уважаеми жени, идете ви някъде там, ходете с Исус и постъпвайте с него, както постъпвате с вашите си мъже. Да видим какво ще стане. Ще го направите ли това на Исуса? Няма го направите на Исуса. Що? Защото Исус е Господ, защото той е Господар, а моя мъж е Сулен да пулю, така е. За много жени мъжете им са Сулен да пулю. За много жени мъжете им са Сулен да пулю и за много мъже жените им са Сулен да пула. Някаква там, ей тук, ей там, ей си какво. Обаче ако е там, идиш и общуваш с Богородица, ще й кажеш на Богородица тия работи, дето. Майката на твой Господ, внимай малко, респект. Без да си православен, трябва внимаваш да я облажаш, а? Видите ли колко бързо се приземяваме в библейската действителност? Баме за тия работи, не говорят по църквите им, че... Я знам, що не говорят по църквите, вие говорите по църквите, вие кажете, че то не говорят. Така, и трябва да се знае кой кой е. Кой кой е, за да няма съревнование. Това, което се получава, е съревнование между мъжа и жената. Жената, вместо да си върши своята си работа, да е покорна и да служи на мъжа, тя са борди, се изравни с него и да му покаже и там нам си кое, нам си кое. Той вместо да си гледа своята си работа, трябва да се бори с нея, тя не го се бори от властта. Виждате ли го нещо? А идеята на Бога е всеки да си фани своята си бръзда, своята си функция, да я върши и не само да я върши, но и да помага на другия да си върши своята.
Тоест, мъжът си върши своята част от работата и помага на жена си да е успешна, жената си върши своята част от работата и помага на мъжа си да е успешен. Защото да си върши само своята част от работа и събиш гръч колко си успешен, това е половина свършена работа, е егоистично. Разбирате какво ви казвам. Трябва да свършим нашата си работа и да помогнем на другия. За негово добро той да просперира. Виждате ли как Бог го измислил? Хем си върши своята работа, си отговорен, ама хем се грижи за другия, любовта на ближния да просперира, да му мислиш доброто. Айде, има ли го в твоето семейство? Има ли го в моето семейство? Да видим сега. Има ли колко много още да се учим на всички тези неща? Така че това е много важно. Мъже и жената, всеки да си върши своята си бързда, да ни критикува другия, да си гледа, да се усъвършенства, защото една жена, като реши, че ще го прави, тя може да го прави. Един мъж, като реши, че ще го прави, той може да го прави. Като не е решил, като няма цел, днес го правим, друго го правим, ако стане от тук, от там, я знам, кога знам, що е тъй нататък. Или дори има мъже, които са много големи перфекционисти, обаче критикуват женици. Че са повлекани, мундарки и тъй нататък. И мога го обратно. Женици са перфекционистки, критикуват мъжеци и тъй нататък. Това не е правилно. Това не е правилно. Ами как е правилното? Моли се на Бога, той ще ти каже как е правилното. Но не е по начина, по който се прави. С критика, с така... Да насърчаваш, както казах, без да критикуваш, без да унижаваш, е така сложна, благородна дисциплина и не за простакеси и простаци, мога да ви кажа. Иска се много смирение, иска се едно по-широко виждане на цялото творение и замислите на Бога. Не само от тук до носа ни, за нашия кеф, всеки да ни преслугва и всичко да го... Причупвам в това дали си получил нещо и ако си получил, аз ще дам, а пак малко получих, да смятаме там някакви вътрешни калкулатори и т.н. Така, обясних ви го, значи за мъжете, като сме мъже трябва да внимаваме да не влизаме в деспотизъм, нито в деспотизъм, нито в ахавство, малодушие. Трябва да сме достойни представители на мъжкия пол, такива каквито нашия Господ ни иска. Да се стараем да бъдем мъжкари, както той бил мъжкар. Така, и жените по същата работа. Да не бъдат някакви супер там, някакви стиснати руби. И не някакви нагли завелки. Кой аз ли ти ли? Дай сега ще ти кажа. Господ, мозбо, тъй било, не било. Ти кажеш, чакай малко. Ето. Кой аз ли беше? Ти говориш, тя тази прекъсва. Пред хората. Ти кажеш, тъй, то се е последната дума. Тъй, било, не било. Ти му кажеш, Библията пише тъй, защото Бог е казал тъй. То, ама аз смятам, че не е тъй. Смятай, каквото си искаш. Само, че в момента се излагаш. Ама аз смятам, защото имам право, защото Господи, Господи, мислиш, че тъй било, не било. Е, такива имаше и ни. Такива плъцки издънки. Та. Как се казваш, сестрата на Тос, на Моисей? Така малко се съюзи с брат му и така само чрез Моисей ли говори Бог? Ние тук за какво сме? За гъбено семе ли сме? Не знам, защото е било, не е било. Не забравяйте, че накрая Бог наказа само нея. Аарон се оттърва, защото всъщност тя беше в корена на нещата. Това е вид женско лъмтене за духовна власт. Уважаеми жени, внимавайте. Не вземайте нещо, което не ви е дадено, защото примера с сестрата на Моисей завърши, че Бог я порази с болест и докато Моисей не се помоли за нея, тя не се оправи. Да не стане тъй, че Бог да порази с някоя духовна проказа и да ви се разпадне духовния живот. Това не е заплаха, това са предупреждения, реални неща, които могат да стават, когато лъмтите за повече отколкото трябва. Сега друг е въпросът, че ако мъжа не е мъж и няма мъже, които са достойни, какво прави Бог? Издига жени. Намира жени, след като свършили мъжете, Дебора, взима, прави струва, предводител и т.н. Но като са свършили мъжете. Така, другото, което искам да ви кажа, ете и си мисля в аз за верния остатък. Нали, че Бог каза на Илия, който се оплаши от Изавел, дори пророкът Илия се оплаши от Изавел, тъй че Ахавчо е ясен, че тя го беше държала под чехала на амебата, с бутуши го биеше в главата с кубинките, с хитрости и зависти, нали, съвършенната нарцисистка.
Обаче, тя беше толкова зла и толкова демонясва, че и мощният пророк Илия, той избяга и се скри в пещерата, самосъжалява. Обаче Бог му казва, вика, Ишко, ти не си сам. Тя вика, нали, тук избиха и другите, аз само останах единствения. Бог му казва, виж сега, стига с тия отшелнически мисления, стига с този режим на склада на Баамеца, не си само ти. В целия заред имам 7000 мъже. Няма да правим сметки колко са били израелците, какво е процентното съдържание. Тук идеята е, че ако той има 7000 мъже, няма ли да има и 7000 жени? Тие мъже не стоят без жени. Тоест имаме 14 000 човека. 14 000 човека. Минимално. Минимално, които са свестни. Тоест 7000 мъже, ако са стабилни, които са му верни, които не са поклонили пред идолите нататък, той ще иска от тя да имат поколение, защото ще възпитат на Божно поколение. Затова трябва да им вземе някакви жени да им намери, защото благоразумната жена е от Господа, наследство къщата от бащите и дедите и имота, обаче благоразумната жена е от Господа. Ако той има такива хубави мъже, той трябва да намери благоразумни жена, че някъде той има 7000 жени. То не се казва, обаче се подразбира. Виждате ли? Та има някъде 7000 жени. Така че има жена и за тебе, не се притесняй. Бог я е приготвил, благоразумната жена е от него. Така че се моли и изпълнявай необходимите нормативи да бъдеш мъж, защото всяка жена, като колкото и да е благочестива, колкото и да е благоразумна, ако види в мъжа слабост, ето и Завелското проговаря в ней, иска да командва. И всеки мъж, колкото и да е праведен, колко да е тъй като Илия смело да ги коля, да ги избия 400 пророк, като му излезе. И Завел малко отива са кри по пещерите да са кри. Но има един Иуи. Не е достатъчно да бъдем само пророците Илия и пророците пророкът следващия, който беше след него Елисей. Трябва да бъдем военните мъже. Иуи, отиди и ги разби. И направите нататък. Нека Бог да изгради в нас мъжественото като то Иуи, който караше колесницата и само по карането му познаха, че това е той. Не е някаква мека китка. Айде, ди, че трябва да идем да кажем на Изавел, че няма право да командва мъжете и изконтролирала Ахав. А? Да, искам да бъда и искам да карам живота си, семейния живот смело. Т.н. Само, че за това жена ми трябва да ме подкрепя. Не тя да се прави на голямата работа, ето е било, не е било, ето е нататък, т.н. Това са трудни неща. Ние имаме тежко минало. Имаме пасивни бащи, липсващи бащи, имаме контролиращи майки, лели, сестри, баби. Нашите съпруги са имали също липсващи бащи. Пияни, заляни, насилници и т.н. Имали са хитри майки, които са знали как да манипулират, да правят, да постигат извън мъжете си, да ги поставят пред готови факти, да ги унижават, постоянно да ги юркат, че не са достатъчно умни, че не са образовани т.н. и т.н. Мисля, че малко така мъжкаранство в жените няма да е чак толкова вредно пред Бога, защото пък да е някаква така това е вече вредно. По същия начин малко така, как да кажа, женска чувствителност в мъжете също няма да навреди. Може си постоява някакъв той ми каза, прегръжнеш децата. Кой ще е прегръщан? Ти ударят два шамара, ария, това е мъжката любов. Не стават тия работи. Но да имаш твърде много женственост, постоянно отговорност. А не искам, искам, той не искам, но ми аз не знам кой искам и направи го ти ми, ами да, да, не, не. Ай, отговорността е на тя и после и прави скандал, ми ти си виновна. И жените са полагват и отиват и го правят. Аз съм ги прекалал тия работи, както ли. Така че, за да има въобще добър качествен секс, жената трябва да прави женските неща, плътно и здраво и да помага на мъжа да прави мъжките, да не му се меси, да не го критикува. И мъжа трябва да прави мъжките си неща, и да помага на жена си да върши женските си, като не заплашва и не мачка, не тъпче, защото мъжете имат такава склонност от тете, нали, да господаруват тете, нали, защото той им е даден от Бога. Както е даден от Бога, към това имаме и отговорност. Така че,
Това също трябва да бъде по някакъв начин библейски и разумно. Иначе няма да има семейното огнище както трябва. Всеки ще се бори да доказва колко други е неправ, къде се е издънял, колко прави, ако е тако. И тая любовна искра, този любовен ток, който принципно го имало, ще угасне. Ще има само един секс. Набързо. Шатапата, нали? Ебо, месо, по-добре той, поне и той да има, че преди и той нямаше и съвсем бяхме закъснали. Еми ние трябва да имаме цялото нещо, целият Божия замисъл. Не може да имаш целият Божия замисъл, като ти не го знаеш кафе. И ако го знаеш кафе, трябва да знаеш, че Бог го определил за тебе точно, за мен точно, за всички и да положиш някакви старания, усилия да се впишеш в замислите на Бога. Съответно. Значи няма как да стане. Защото спасението и праведността ни е даром от една страна, първоначалното, обаче накрая пише изработвайте спасението със страх и трепет. Тоест, Бог ти дава се една бяла роба и ти дава там едни конци в ръцете и една игла и вика, почвай да изработваш, да го бродираш, да го шиш, както една мома си изработва. Той, как се казваш, прикят, али, какво беше той? Не, че е нето. Че, че е нето, че е нето, не. Тя си го изработва, тя го ши с надежда, че един ден, ели си, кога ни по същия начин, трябва да изработваме спасението, да изработваме мъжкия образ, женския образ за себе, сексуалното изкуство, нали, ще отговорим за секс. Те нататък, защото ние също отиваме на сватба. Да не станете и, че нямаме сватбена дреха. Сватбената дреха е именно изработеното нещо. Спасение, не е някакво немърливо. Получил някаква праведност, първоначална прощение на грехове, че после разплъл плътем, че кой очакваш. Хой на църква, някакво църквянче. Поглеждаш го в духовния свят, гол, бос, сляп, беден. Той смята, че голяма работа, че успял. Не са най-богат, има материални неща. Той било, но било светското богат, че мъдрост насъбрал дори. И от Библията цитира работи, обаче то, нали знаете, меч, що звънти и кимвал, що дрънка. Важно, като погледне Бог в духовния свят, защото той гледа в духовния свят, в жената да види тихия и кроткия дух, в мъжа да види небъзливост, а като той Юй, здрав, стабилен мъж, дече се изпълчена Изавел. В жената да не види бунта, но да види покорството на Сара, която наричаше мъже си господарю мой. Кажи ми една жена в днешно време, снимете ми е и християнка, която казва на мъже си господарю мой. Бабомеца, да не сме ви роби, ма! Да не сме ви роби! Е, Сара, знаеш какво значи Сара? Господарка, царица. Да не беше рубиня на Авраам. Не е била рубиня. Тя е била една осъзната жена. Ако той е господар, значи тя е господарка. Само, че той е главния. Това е Библията. Господар е господарката, но господарна е главния. Тя за нея не е унижение да му каже, че е господар. Защото казвайки му, че е господар, тя утвърждава, че тя е господарка. Единствено, че отговорността е на него и той е първият. Апостол Павел го казва, че мъже има първенство е в отговорността и да яде шамари от Бога. Съответно. Виждате ли, намерете ми една жена, която ще каже на мъжа си днешно време, на вярваш мъж, господаре мой. Ма библейско ли? Ми библейско е, Авигей, Мавигей, Рут, Естир, господаре мой царе, господаре той, нали някои са били царе. Само, че тук не говорим за велможи, не велможи. Тук не говорим за някакво ниско положение, жена, която отива при някакъв цар, господаре мой. Тук говорим за съпрузи, бе, за съпрузи в семейство. Защото ако съпруга е цар, каква е съпругата? Слугиня ли? Тя е царица. Обаче тя е тъй, че има респекта. Затова апостол Петър го казва това нещо. За украшението на жената, че е тихия, кроткия дух и да правиш като Сара. Прави ти като Сара. Прави ти като Сара. За нас е важно ни да не правим като Ахавчо. Да не правим като Ахавчо, което е много трудно. Защото е много комфортно и лишено от отговорност да прехвърлим отговорността на жената и т.н. Тя пък веднага го налапва и т.н. Както и да е. Но нека Бог ни изобличи и навкара у пътя. Виждате ли?
Мъжете обаче път трябва да се отнасят с жените си, без да ги дразнат, без да ги заплашват, да не се раздразняват против тях, да не съдържат гняв в тях. Откъде едва гнива в един мъж срещу жена му? Ами той че поставя мен на главата. Той било, не било, дър, дър, дър. Той каме, дай Саша, той било, не било, дър, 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 дър. Препирните на жена са постоянно капани. Знаете, като капчуците и т.н. Който е крутил, крутил би вятъра и държал би дървено масло в ръцете. Не става лъзгаво, лъзгаво върти се напред-назад. Няма мъж, който може да се оправи с жената според цар Соломон, който е имал 1000 жени. Само Святия Дух може да се оправи с жената и съм чувал свидетелство от Божии мъже, проповедници, има ги по книгите, когато Бог е призовал. Само ви го казвам, да знаете какъв материал е жената и как Бог се оправя с тях. И Бог им казва, правята, нали, на мъжа му дава сън, правята мисионер, искам да е там ще ориш да проповядаш. Той човека изпитва го, нали, той му да не е някаква глупост. И накрая отиде, съответно го споделя жена си и казва, бе, жено, те има сън от Бога, е тук, е те ми говори, е тук, той му да го обсъдим, защото трябва сега да дигнем домакинството, да оставим фризьорските салони, училищата на децата и да идем у Кения, дето няма да водопроводи. Съответно, нали, и колко ще правим? И тя, а не, не, йок не може да бъде това, не, Господ, той не може ме кърти, кака търти, комфорт и т.н. и т.н. и т.н. Бог обикновено че и говори на мъжа. Така е? Защо? Защото зачита властта. Обаче мъжа не може да е сам. Той е със жената. Той ти е казал. Значи аз съм чел, двама човека ми направи впечатление, че минималният срок, за който Бог е успял да обърне сърцето на тази жена, е 6 месеца. 6 месеца трябва на Бог, чрез Святия Дух, една жена да се съгласи с видението, което тоя същия Бог е дал на мъжи да станат мисионери. 6 месеца по 30 дни са 180 дни и нощи. Вие за такъв материал говорим. Има и такива, дето година им трябва. И то са вярващи жени. Това не са някакви дам от улицата. Ами да, щом се казва, учеем е в Кения. А, е голяма работа. Виждате ли? Това сега, дето ви го говоря, е свидетелство на мъже, които са стари. Стари във вярата. Даже преди пак бях и гледал, аз допълнително гледах. 2 часа е нещо, там един от Божите мъже, аз го говорих. Той по същия начин Бог му говорил. И той казва ми, Господи, си ми говорил, ма жена ми не е съгласна, нали? Аз съответно по някакъв начин трябва да се оправиш с нея. И Бог по някакъв начин говорил и сънища напред-назад, ни е дала мира и тя накрая вече капитулира да казва, добре, съгласна съм. Тоест има отпор. Когато мъжът получи призвание, първият, който застава срещу него е кой? Дявола! Не е дявола, жена му. Жена му застава срещу него. Също важи в обратната посока. Когато жената получи признание, призвание, тя трябва да помоли мъжа си за разрешение. Не можеш да правиш сепаратистко служение, уважаема жена. Мъжът ти трябва като власт да каже, да, искам, да, може, и да те наглежда, да те наблюдава. Докато когато мъжът ти получи призвание, ти трябва да се съгласиш и да му помагаш, защото ти си помощник. Когато обаче ти получиш призвание от Бога, мъжът ти пак ти оставя глава. И ти пак оставаш помощник, не си главния. Пак той е командва. Пак той има последната дума. А, не ми харесва тази Библия, баба Месо. Господар ще му кажа. А той га ще ми каже, господарко моя. Няма да ти каже, господарко моя. Ще ти каже, възлюбена моя. Христос, нашия Господ, какво говори на църквата? Възлюбена църква, възлюбени мои. Те нататък. Тя му е възлюбената, тя му е невяста. Обаче църквата, какво говори на Господ? Господ, Господар. Разберете, че думата Господ, то не е някакъв си Господ. Това е Господар, това е началство. Цар на царите, Господ на господарите. Той е глава на църквата. Както Христос е глава на църквата, те е мъжа, е глава на жената. Затова Библията съветва да се покорявам те жени на мъжете си, както се покоряват на Бога. Не със същия абсолютен страх, защото мъжете ви не са Бог, но по подобен начин. Т.е. тук имаме примера.
както църквата се покорява на Христос и Христос е глава на църквата, и църквата може да го нарича господари, господи, обаче той няма да я каже, еми господарки е господки. Не става тия работите. Не става тия работите. Намерете ми в Библията, където някой такъв женен библейски мъж е нарекал жена си господарка е моя. Това може да бъде само ако е бил слуга, да кажем както Тос Йосиф е бил в дома на Петефри, който му е бил господар, и жената тая на Петефри, че я забравих как се казва, тя ма имаше някакво име, тя му е била господарка и искала да злоупотреби с господарското си положение. Съответно, но тук говорим за продаден роб. Аз ви говоря за един законен библейски брак. В днешно време се различава много от библейския брак в това време и това, което четем в Библията. Ама ние четем тази Библия, за да станем подобни на описаното в нея. Не да я четем, а те просто си чешим мозъци, да си чешим. Така. Така че без осъзнание на собствената си самоличност, сексуалност и мисията и желанията и замисъла на Бога какво да правим, какво да не правим, се получават много сериозни конфликти. И или мъжете злоупотребяват с власт, или жените се блъскат да вземат равенство с мъжете. Оттам нататък пълноценен, душевен, как да кажа, обмен няма да има. Защото дом разделен против себе си пада, много пъти домовете са паднали. И пак ви казвам, уважаеми мъже, 6 месеца вярваща жена. 6 месеца Бог не може да се оправи с една жена, бе. 6 месеца си могъщия Бог, Твореца на Той, не може да се оправи с една жена. 6 месеца. И какво говорим? Какво говорим? Как ги върти, как ги усуква, как ги убеждава, това за мен е велика тайна. Една от библейските тайни. Уж се на Божи, уж много чувствителни, голяма интуиция има, чуят Божия глас. Абе, той едно е да го чуеш, ама друго да се съгласиш, друго да се покориш. Али знаете? Има и мъже, които са твърдоглави, но в случая тук за призоваването на мъжа на него му трябва помощник, който да му помага, и без помощника, който Бог му е разпределил, служението мъжа си няма да влезе. По същия начин, ако жената има някакво служение, то ще е подкрепящо служение към мъжа, или ако има някаква водеща функция, което не е изключено жена да има водеща функция. Не трябва да забравя, че тя има водеща функция само там, където има водеща функция, а не над мъжа си. Тоест, ако жената, примерно, е по професия менеджер в някаква банка, може ги командва всички там. Нали, с разум, няма значение мъже ли са, жени ли са, ако дой някакъв мъж и каже, аз съм чел Библията, че трябва да стоиш и мълчалива, то е било, но е било, да знаете, че това се отнася жената да слуша само собствения си мъж. Може да има респект към другите мъже, нали? Защото все пак те също са мъже, но това не означава, че трябва на всички ден са починякат на своя си мъж. Обаче това не означава, че като си дойде вкъщи от банката, трябва да се държи като партийна секретарка. Ай е веднага! Всичко да се подреди, се направи, ти обръснали са? Те чорапища са разфърлени. Я мирна! Аз съм менеджерка на банка. Чакай, ма, нали по Библията трябва? Ти да ми се покоря. Ще ти дам едно покорство. Ще взема Библията, ще опъвам главата. Разбирате ли? Разделяйте професията си, разделяйте служението си от семейството. Семейството е установено от Бога и главата е ясна. Това е мъжа. Нямаме помощник глава, нямаме заместник глава, имаме помощник на мъжа. Те казват, жената била тялото, жената не била. Да, това Влад Савчук, да го кажа и той, там обсъждаха и малко изкривиха Библията и викат, жената, нали, в света се казва, че тя била врата. Накъдет врата се завъртя, главата се обръща, ако мъжа бил главата. Да, ама на този светски лад да ви кажа, къде се намира мозъка? Във врата или в главата? Кой командва? Тоест мозъка решава дали ще се завърти врата и т.н. Те казват, не, да, то не е така. Жената, според Библията, тя е славна корона на мъжа. Защото благоразумната, добродетелната жена е като
златна, скъпоценна корона или венец, украса на главата на мъжа, тая, която е безумна, която е лошата жена, е като гнилота в костите му. Само че, като погледнем в Библията, това не е така. Защо? Защото Христос е глава на църквата, а църквата е неговото тяло и мъжът е глава на жена си и трябва да обича като своето си тяло, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Виждате, че според библейското главата е мъжа, а тялото надолу е жената. Точка по въпроса. Каква корона? Значи, излиза, че църквата трябва да е като корона на главата на Исус Христос. Не, той има корона на царска власт. Така че тук малко я обърках ти. Извинявай ти, обаче ние тук също четем Библията. Също има и такива ни лафове. Дето църквата родила Исус Христос. Е как църквата е родила Исус Христос? Църквата е годиница на Исус Христос. Той остава такива противоречия и глупости, когато се тълкува Откровение. Последната книга на Библията. Другото да ви кажа ли още един куриоз, малко да вас скандализирам, е за това, че там мъжкото дете, което се родило, което ще управлява с желязна сопа според втория псалм на родите и т.н. нататък, това е Исус Христос, дракона там, който искал да го издее Ирод. Само да ви питам, книгата Откровение, уважаеми тълкователи, апологети, за миналото ли пише или за бъдещето? Пише за бъдещето. Това, което е в момента и което идва. Не е това, което е било в рождението на Исус Христос. Там не се преповтара рождението на Исус Христос. Преповтара се раждането на тези 144 хиляди, които ще бъдат с него. Те са мъжкото дете, което заедно с него ще управляват. Това защото и тактики, че Христос Исус бил женен за църквата или че тя го е родила, това свидетелите най-хубаво го промотират. Казвам ви, много сте зле. Затова нека четем Библията и когато се казва, че това, което ще бъде, ще напишеш, Йоанне, не го тълкувайте това, което е било преди това. Защото книгата Откровение се изпълнява в наши дни. Не се връщаме в Евангелията, които описват живота на Исус, нито в Деяния на апостолите. Така, както ето и беше само така. Един час, мислех да е 33 минути, ама кот такова, айде лек ден на всички, аз чувам да дремна, да спъч, още на нощна смяна ма чака. И внимайте жените, внимайте мъжете, с образ за вас, какво ви е служението пред Бога, защото секса ви ще бъде сух. Ако обаче всеки се държи в норми, ще имате наистина хубаво семейно огнище, което ще гори с ярък пламък и ще отгледате на Божно поколение, неосъкатено поколение. Синовете ви да са страхливи, дъщерите ви командващи и т.н.